И здравейте, аз съм Sparrow 3 и в този клип ще ви покажа как да се сложите скин за CS. Та. Влизате в интернет. След това пишете CS BG Info. Само момент. CS BG Info и ви излиза ето това. Да. След като ви излезе, или пък на някой им излиза по друг начин, но така. Значи, ето за CS1.6 натискате скинове. Аз ще ви покажа как да сложите за оръжие, а не за човек или за така. За граната, в смисъл за човек или за тосен човек. Та, няма да пара в подробности, значи, примерно, ще изберем АК-47, картечницата. И избирате се, нали, избирате си какъвто скин искате. Примерно, аз ще избера кой. Е този, примерно. След това натискате тук. Да го изтеглите. Става бързо. След това натискате тук. И ви излиза това. След това натискате тук. И търсите в папките, докато намерите такова нещо. Значи, при някои скинове това започва и още в началото го има, вместо да го търсите в папките. Но ако го няма в началото и в папките, значи този скин няма да тръгне. И поставяте го на десктопа. След това влизате в моят компютър и влизате там в папката Strike, където сте си инсталирали играта. И след това влизате в папката Strike, след това Modules и хващате и го поставяте тук. Така. След като го направите, влизате в CS-а. Така. И после АК-47, ето го. И това е общо взето, което трябва да направите за
скина и надявам се клипчето да ви е харесало. Ако е така, харесайте го, абонирайте се за каналът ми, защото ако се абонирате и играете CS, вътре ще намерите неща, които ще ви трябват. Ако се абонирате за канала ми, нали, ще видите неща, които ще ви трябват за CS. Едно от нещата е това, примерно скиновете. После някои хора пък не знаят как да станат админове, но така. Има време и за други клипове, няма да попана в подробности. Ако ви е харесало, харесайте го клипчето. Абонирайте, не забравяйте да се абонирате за канала ми и до следващия път. Чао!